Здравейте, приятели! Как сте и добре дошли в моя канал? Аз съм Стас и тук при нас е Ицака. Не може да го видите, но той сега ще се обади. Може би. Ици! Ало, добър вечер! Обикновено в четвъртък отварям наградите от Food Champions, обаче миналата седмица нямах време да изиграя всички мачове. Заради това обаче няколко дни след това направих няколко SBC-та, също така цъках малко драфтове и събрах доста яки пакове за отваряне. Те струват около даже над 400 000 коинс. И сега. Сега ще ги отворим с Ицака, надявам, че той ще ви донесе късмет, въпреки че ние като отваряме пакове с него нямам никакъв късмет. И общо взето, когато съм... Един път се отварял пакове, какъв късмет ти си? Един път? Еми нямаш никакъв късмет тогава. Еми сега ще има. И след това, между другото, отворих два пъти, ти не искаш да отваряш нещо и аз викам, ай, сам ще отворя. Не съм искал, не можех. Не можеш наистина. Реших да ги отворя сами, тогава ми спаднаха между другото някакви нови яки играчи, нека да им сега какво ще стане. И между другото, ако сте се абонирали за канала на Павката Ицака, ще има линк в описанието, т.е. те вече има два канала. Ицака може да каже защо. Защо имаш два канала? Защото може да си го позволя, защото един е за гейминг, другия е... И така, ами айде да започваме направо. Ами аре. Айде да се спремем голд пака. Той общо взето е най-гадният пак от всички. Да видим. Няма никакви очаквания, какво забива. Това е знак, това е знак. О, това е Роналдо. Това е Роналдо. Не, това няма да е. Айде сега, Jumbo Premium Gold Pack. С една идея по-добре. Давай, Вики. Айде да видим. О, Роналдо. Даже няма бордове. Иванович. Не, това е Десенбек. Баста. Баста. Се паднаха доста слаби играчи, но все пак това не са възможно най-добрите пакове. Отново няма бордове. Ай поне Марсиал. Не, Германия. Кой е то? Дидави. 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 Абе, ти, сега трябва да имаш джойстик. Айде. Браво е! Ама, не, джамбо. Не, всякато имам джойстик. Всякато имам джойстик. Не, въобще не влизай там, че. Аз между другото. Всякато имам джойстик. Направо те убивам, човек. Направо ги убивам. Браскам. А, той то огня. А, добре. Не, тук. Тук въобще не пипай, че направо. Между другото, един път щях да си куиксел на Роналдо за малко и въобще даже не цъкам сега на играч. Ай, давай, джамбо. Не, джамбото. Не, мега пак, бе. То искам да отворя, бе. Бордове. Ма, как няма бордове на мега пак, бе, човек? Е, това е... Това не е сирозно. Защото аз го отвори. Уилямс. То не е ли едно ка? Скипвай го. То е зле, човек. Аре, отваряй. Как видяхме късмета на Ицака. Jumbo Premium Gold Pack, продължаваме. Що отвори мега пака, бе? Сега няма да имам късмет. Айде бе, ни един бордове няма ли да видя вече? Ансауди. Ето това е било леко слаби играчи, бе. Абе, никакъв късмет нямам с теб, бе. Е, сега съм ти вина. Айде, последният Jumbo Premium Gold Pack и след това става сериозно, защото вижте какви пакове ни очакват. Айде, Jumbo Premium Gold Pack-а. Последният такъв. Айде, Роналдо. Обаче имаш един сериозен. Кой? Пак няма бордове. Айде бе, поне като няма бордове искам да е Марсиал, той е... Касия. Така, сега остават 2 мега пака, 2 пака за 50 000, 1 за 100 000, това е най-силният пак и... А това последният къв? Premium Gold... Тези ли? Да, ще си смешници. И какво ще стане? Айде, искам да видя някакви бордчета вече. Роналдо. Не, няма бордове. Роналдо без бордове. Кой е това, бе? Малкъм. Сноубордове. Малкъм. Yes, no, maybe, I don't know. Can you repeat the question? Gold Plex пак. Не мога да проявам, до момента ни бордове нямаше даже. Да, бе, смятай сега, като се падне Роналдо, ще е яд, че... Пак няма бордове, човек, ти луд ли си? Е, ако ми се падне в един... Само един пак да имам бордове с Роналдо, значи се е струнал. А, Попов! Йес! Ооо, браво, бе! Той трябва да струва поне 100 000. 500, човек! Добре, до момента много зле. Айде, останаха два. Сега вече са много яки паковете. Ако и в този мега пак няма бордове, направо не знам. Това са, човек... Има 30 неща в този пак. О, бордове май ще има. Не, няма бордове, човек. Това е непълно нереално, честно, Англия. Как го, човек, как не извини, Герш, ме 8-1. И сега в коментарите ще има, не си оценяваш.
Да, бе, ти лъки си, това е еди кой си, това е Kingsley Coman. Да, но, това е Kingsley Coman, как така, защо не се радваш? Защото съм играл 600 мача и ми се падат някакви... 600-700. Да, да, 700, исках да кажа, че имам 600 победи. Не мога да повярвам, че това мега пака нямаше портове, ай сега поне. Последния ще се падне Роналдиньо, обещавам. Ба, човек, това е напълно нереално, честно. Ай Марсиал поне, не, Германия. Бранд, тук няма бордове, няма къде да има просто. Айде. Аре, тук е Роналдиньо. Значи 100% няма да е Роналдиньо. Ее, бордове, не мога да повярвам. Франция. Марсиа, ей. Зонзи. Зонзи. 57 пейс. Как не се радваш на Зонзи? Как мога да не се радвам, нали? Да. Стърлинг. Ей, Стърлинг колко е? 5 ля. Той ще е. Бати ефтини. Трудно е, всеки път го пак. Айде бе. Его Роналдиньо. Информ, айде! Само не е Quixel. Кото бе? Quixel е май. Ма 76 кил човек. Ау. Как ще е Информ той бе? Ауа, ау, ауа, ара, ау. Как се чете това бе? Ай, на френски го прочети. О. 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 Мейуи? Какъв топ пак бе, това е направо ужас. Е то Quixel 100%. Е, не е Информ. Е, какво като е Информ, човек? Как ще е Quixel? Ето го Quixel. 12 000, това е Quixel, човек. Обикновено до този момент съм отварял толкова много пакове за 100 000 и винаги са били просто ужасни. Айде, сега дано да е различно. Айде! За България. Айде. Роналдо. Бразилия. Неймар. Неймар. Кото бе? Маркиньос. А, Миранда май. Е, Манда Миранда. Е, добре, какво? Ми не знам колко струва, чакай да видя. Мисля, че не е много скъпо. Е 20 000 някъде. Благодаря на Ицака, че участваше. Отново никакъв късмет. Това е може би... Ей, той Ицака. Ей, той Ицак сега. Той е виновен. Да, в коментарите напишете дали Ицака е виновен или просто аз и нямам късмет. И ако искате още много-много такива видеа, палци нагоре, колко харесва ние да съберем, да каже Ици, Ицака да ги ето актьончето. 10. Ако съберем 10 харесвания за този видеоклип, ще има още много, ще има още много такива видеа. И също така за последни новости около мен, следете на Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram, Twitter и Snapchat, всички линкове са в описанието. Също така абонирайте се за каналите на Ицака. Живота е игра, откриете в себе си играч. Точно така и да не познавате мечти, ще бъдат просто мечти. Чао, чао!